Здравейте с новините по света и у нас. Полицаите, които бяха заснети да празнуват в местността Попи на Лъка на Цандански в нарушение на противоепидемичните правила, ще бъдат наказани, ако се докаже, че имат вина. Това заяви за БНТ директора на регионалната здравна инспекция в Благоевград, доктор Калоян Калоянов. В момента и полицията, и РЗИ разследват случая. Ако се докаже, че наистина това е заведение, а не частен дом или не е обект с обществено предназначение, тези хора са в абсолютно нарушение. И ако се докаже тяхната вина, те ще бъдат глобени всички участници като физически лица. Съответно, собственика на заведението подлежи на санкция и акт като юридическо лице. Картината на разпространение на COVID в страната и днес показва увеличение на случаите. 1349 са новите инфектирани и направени са 11604 теста. Това означава, че 12% от пробите са положителни. В болница са 3513 пациенти, излекуваните за денонощието са 748, починали са 32 души. През последните 24 часа са вакцинирани 3902 души. Така общият брой на поставените дози става 81338. Бурни протести в Барселона. Хиляди излязоха по улиците на града с искане да бъде освободен рапърът Пабло Хасел. Напрежението ескалира и се стигна до сблъсъци между демонстранти и полиция. Според местни медии има най-малко 30 ранени. Пабло Хасел има присъда по обвинение, че в текстовете си възхвалява тероризма и обижда испанското кралско семейство. Музикантът се беше барикадирал в университет Лерида, откъдето беше изведен от полицията. Той трябва да излежи 9-месечната си присъда. Повече от 200 творци, сред които режисьорът Педро Алмодовар, актьорът Хавиер Бардем, подписаха петиция срещу присъдата на Хасел. Според тях, тя повдига множество въпроси за свободата на словото и значението на испанското кралско семейство. Земетресение с магнитуд 5,1 по Рихтер разлюля Гърция. Епицентърът на труса е на около 20 км североизточно от Патра и на дълбочина около 2 км. Към момента няма данни за пострадали. Етна изригна зрелищно и затвори летището в близкия град Катания. Дъжд от вулканични камъни и пепел са възпрепятствали работата на аерогарата. По западния склон на най-високия и най-активния вулкан в Европа се спусна поток от лава, но тя не застрашава населени места. Пожарникарите в района следят ситуацията. Етна е с височина 3324 метра и е включен в списъка на световното наследство на ЮНЕСКО. Изригва по няколко пъти годишно, като последната по-сериозна активност е регистрирана през 1992 година. А у нас вчера падащ лед от покрива на сградата на Държавната агенция по електронно управление удари 57-годишна жена. За щастие тя няма сериозни наранявания, а от днес столичната община започна почистването на ледени висулки в града. Къде ще бъдат почистени? Въпрос към Стела Илиева, която е на пряката ни линия. Добро утро! Добро утро, столичен булевард България. Както можете да видите зад мен, екипите вече почистиха няколко от висулките. А тук до мен е Краси Димитров, който е директор на дирекция аварийна помощ и превенция. Добро утро. Къде точно ще става почистването? Добро утро. Нашите екипи денонощно обикалят местата, особено под мостовите съоръжения, тъй като там се образуват по-често ледени висулки. Днес ще обърнем внимание на централна градска част за висулки от сгради, за да можем заедно с собствениците да им помогнем в премахването. Искам да кажа обаче, че частите сгради, отговорността на тях е на етажната собственост, както за почистването на снега отпред, така и за висулките. Но ние ще обърнем внимание на повече места, за да можем да няма такива инциденти. Колко екипа ще работят? 5 екипа работят, като тази нощ сме обработили около 5 сигнала, но в днешния ден 5 екипа ще правят обходи. До кога ще продължи и почистването? Постоянно. Това е нашия ангажимент с обходите. Постоянно, където има висулки, заедно с столичната пожарна, по някой път разпределяме сигналите
и действаме така, че да бързо да бъдат отстранени. Както виждате и на това платно, ако не бъдат отстранени, може да има материални щети върху автомобилите. А за сградите, тротуарите може да се получи инцидент, затова действаме по най-бързия начин. Благодаря ви. Чухте какво каза Красимир Димитров. Почистването продължава през целия ден и ще продължи и следващите дни. Освен мостове, ще се почистват и сгради. Благодаря ви за тази информация, Стела. С това се разделяме. Още новини ще откриете на сайта ни bnt.news.bg, в мобилното ни приложение, в социалните мрежи. От екипа ни хубав ден, а след малко от Павлета Терзийска ще разберете и какво време ни очаква.